Едва ли има родител, за когото здравето на детето му не е най-важно. Затова създадахме Стаматин Kids – продукт, подсилващ имунитета на деца над 1 годишна възраст. Аз съм доктор Тунчева и съм част от екипа, който създаде Стаматин Kids. Стаматин Kids съдържа натурални съставки с научно доказано действие за подсилване на имунитета. Активира както вродения, така и придобития имунитет и подготвя детския организъм за среща с вируси и бактерии. Съдържа в пъти по-високи концентрации на витамин С, както и редките омега-7 масни киселини. Стаматин Kids има мощно антиоксидантно действие, благоприятства храносмилателната и сърдечно-съдовата система. Стаматин Kids има собствено клинично проучване, проведено в Словакия с 153 деца с вроден имунен дефицит или чести рецидивиращи инфекции. За пръв път в света са изследвани 19 имунологични показатели в клинично проучване. 89% от децата, приемали Стаматин Kids, са имали отлични резултати. По време и 3 месеца след прекратяването на приема на Стаматин Kids не са развивали никакви инфекции или само незначителни такива, за които не се е налагал прием на антибиотик. Стаматин Kids е с изцяло натурален състав, без подсладители, отцветители, консерванти, глутен, под формата на вкусен плодов сироп, за да бъде приемът му по-приятен за детето. Може да намерите Стаматин Kids онлайн на wido-care.com и в аптечната мрежа.